Ето ме отново, на бойното поле заставам. Без преклад ще се бие, фронта не предавам. Улицата мене учи да я уважавам. Дори да падам пред проблемите, самичък се изправям. Набирам скорост, аз побита с голяма крачка. Рапирам, ще изплюя на земята мазна храчка. За да имаш кити в джоба, брат, трябва да се бачка. Ако не лапачка и ходи на врачка, ратибае. Кучето когато е гладно лае. Дори и майка ми вече не може да ме познае. Върху бит с примеси на трап. В Смолян се цепи, само як рап е брат. Клати главата в такт, че рапът тук жив е, това е факт. И щом го правя още не съм сакат. Казвам факт и давам знак. Изпитвам в очи глад към лицемерния тапак. Садна и не мърдаш, май те блъска влак. Защото си не беше каракачанин убитак. Използвам за удушник дисциплина, батъл рап. На рими съм богат като петролен магнат. Май падна в нокаут от този словесен умрук. Са разбрали, че съм по-корав от Байкал Парамук. Позори, рапа и в Смолян е чук. Пи за Седрикос, пи за Паник, пи за Експерт.